Протестира целият автобусен бранш, протестират Конфедерацията на автобусните превозвачи, Камерата на автобусните превозвачи, Съюза на международните превозвачи, Камера на автомобилните превозвачи в България, АЕП-3. Ще пропусна може би някои от организациите, които Българско обединение на шофьорите и още редица организации, които са в сектора, защото проблемите са изключително тежки, неразрешени до настоящия момент и за съжаление не виждаме и никакво намерение за тяхното решаване. Протестират всички превозвачи в България срещу високите цени на горивата, срещу намерението на Министерство на регионалното развитие и благоустройството да увеличи обхвата и цената на тол системата, защото това е абсолютно неефективно в настоящия момент, в условията на кризата, в която се намираме, в която всички европейски държави на практика осигуряват подпомагане за превозвачите и за собствения си народ, защото освен, че сме превозвачи, ние сме и граждани и увеличението на цената на транспортната услуга се отразява на всеки краен продукт, който ние пазаруваме в хранителните вериги, в аптеките, така че исканията, които ние поставиме, всъщност касаят всеки български граждани, не само автобусните и товарните превозвачи. Протестът ще протече по начина, по който виждате в момента, че сме го структурирали. Тук ще бъдем на мирно шествие. Вече направихме нашия обход, ако така мога да го нарека, или всъщност шествието, което трябваше да направим от Цариградско шосе до тук сме го направили. В момента ще позиционираме превозните средства пред Министерски съвет. Виждате, че автобусите са на площад Батенберг. Съответно, камионите ще стигнат най-вероятно и до Народното събрание, тъй като са много на брой. Знаете, че сме заявили над 100 автобуса и над 300 камиона. В крайна сметка се опитахме по някакъв начин малко да ограничим желанието на хората да присъстват, защото оценяваме, че възможностите да ни побере и този другия площад не са толкова големи. Но това по този начин ще протече протеста, по който го виждате и в момента. До 12 часа ще бъде протеста, след което ще се изтеглят автобусите и камионите. Това е предупредителен протест от наша страна, защото ние в случая не можем вече да обслужваме автобусните линии, нямаме финансиране от страна на държавата за междуселищните автобусни линии. Настояваме за увеличение на обхвата на наредбата, която да определи по адекватен начин населените места, които имат нужда от подобно финансиране, защото това е социална функция и не наша работа. Ние да изпълняваме социалната функция на държавата. На нас са ни възложени тези превози, ние ги изпълняваме и съответно е необходимо да получим възнаграждението, което сме изработили. Защото в края на краищата всеки един наш служител идва и работи за трудово възнаграждение. Ние не можем да им обясним на хората, че ние нямаме пари, не можем да им платим заплатите. Така че в края на краищата тук е ролята на държавата, тя да влезе в своята функция, така че да могат да се намалят и цените на горивата. Знаете, че сметана положението е доста по-сериозно, там няма акциз, т.е. там ние нищо не можем да променим. Автобусите са основно на метан, така че това, което е необходимо, ние сме го заявили към институциите, направили сме редица срещи, очакваме да получим адекватна реакция от страна на правителството, но ако такава няма, на 18 май ще има общо национален протест, който ще бъде в много по-голям мащаб с преустановяване на автобусните превози, затваряне на автогари, затваряне на пътни артерии, гранични пунктове и всичко, което е позволено от закона да направим. Ние не можем да намалим цените на билетите, защото и в момента цената на транспортната услуга е под себестойност на услугата. Това, което ще се случи, ако държавата застане в своята функция, от тук нататък хората да имат осигурен транспорт, защото ние вече нямаме възможност да увеличаваме цената на билета, защото тя е непосилна за българския потребител. Тоест ние не можем до безкрайност да разчитаме на това, че можем да увеличим цената на билета. Затова ви казах, че транспорт има социална функция. Този транспорт не може да работи на реалната стойност на транспортната услуга. Ако ние трябва да имаме реална цена на билета в момента, той трябва да бъде 3 лева. Евро и 50 до 2 евро, така както е във всички европейски страни. Но ние, като най-бедната страна от Европейския съюз, няма как да си позволим такава цена на билета. Нито гражданите могат да си го позволят, нито ние. Именно затова в момента транспортните фирми продължават да се отказват от изпълнение на възложените им превози. Хората остават без транспорт, което е основният проблем.